Аз съм Денислава от Игри на волята сезон 5. Мале, вие къв въпрос ми дадохте. Кой е най-глупавия участник? Тик, так, тик, так, тик, так. Чакайте да видим. Най-глупав. А сега де? Вие ме убихте. Ми смятам, че е русата Вики от амазонките. За мен тя е най-глупава, защото аз по-глупав ход в Игри на волята да си купиш вечеря за 100 гроши и после те върнат обратно на чистилището, не бях виждала. Това беше абсолютен кошмар в кухнята. Най-големия схемаджия в Игри на волята е моята половинка от моята коалиция, Мартинчо. По-голям схемаджия няма да се намери. Той седи и е просто като шевна машина. Само така го правят краката, 24/7, мисли само схеми. Нищо друго не прави. Това бях аз, Денислава. Последвайте ни за още провокативни видеа и не се срамувайте да знаете.